По принцип не бях мислил предварително за детска историка, обаче в темата, която съм подготвил към края на темата, има детска история, която аз се спомням от едно анимационно филмче, когато аз бях така на ученическите ми години. Тя е така много поучителна. И затова към края на часа ще я чуете отново, но сега, понеже имаме така деца пред нас, ще я чуете в началото на часа. По принцип, това беше такова анимационно филмче, в което животните говориха. Вие знаете, че животните по принцип не могат да говорят, нали? Не могат да говорят. Да, има едно изключение в Библията, описан един случай, когато едно магаре е проговорил с човешки глас. Нали, Бог направи така, че това магаре да говори, но това е изключение. Да, има и папагари. Ето, сещаме се, че има папагари, които говорят. Нали? Те повтарят. Също и земята говореше, не? Да, също. Ето, колко много неща се сещаме. Това анимационно филмче се разказваше, не мога да спомня точно какви бяха животните, но бяха с такива с големи уши, да речем, че беше едно зайче, едно магаре и един слон. Нали? Слон, пък знаете, че има още по-големи уши. Едно слонче, малко слонче, нали? Те бяха така малки животинчета. И си говориха кой от тях може да чува най-добре. И между тях дошло така едно момиченце, нали, което слушаше разговора. И така на животно, може би беше зайчето, казва: чувам, как ромоли поточе. Нали. Състезанието беше кой ще чуе най-тихия звук. Нещо, което е съвсем тихичко, но да го чуе. След това магарето: чувам как тик-така часовник. Нали. А пък слончето: чувам как някъде кипи мляко. Нали. Попитаха момиченцето: кой от нас чува най-добре? И това момиченце им каза: вие и тримата чувате много лошо. Но защо? Защото през цялото време вашите родители ви викат, а вие не ги чувате. А вие чувате ли вашите родители, когато ви викат? Чувате ли мама, когато извика и... Чувате ли? Да. Така. И по едно време това момиченце се тръгна. И те го питат: но ти къде тръгваш? Никой не те вика. И момиченцето каза: аз чувам преди да ме повикат. Така че въпросът беше кой чува най-добре. Явно това е било момиченцето, което чува преди да го повикат. То тръгва, защото знае, че е обещало, примерно, че си играе 2 часа навънка и след това се прибира. В началото на този час ще кажа за това време, когато Исус беше на земята. Много често той обичаше да разказва така неща, които са важни, под формата на притчи. Примерно притчата за сеяча беше нещо обичайно и днешно време е обичайно да се сее. И когато хората видят някой, който сее, се сещаха за духовните поуки, които той беше им дал чрез тази притча. Като еотехник, аз бих искал да кажа една не съвременна притча, то не е притча, а нещо, което ни заобикаля около нас в нашето ежедневие, така че когато се срещаме с това нещо, да се срещаме за духовните поуки. И това нещо е електрическия ток. Електрическия ток. В нашето време електрически ток е ежедневие. Постоянно всякакви уреди в къщи, в джобовете на телефони, които също работят с електрически ток, то е ежедневие. Но да се върнем назад във времето, колко, може би 200 години назад, бих искал да кажа нещо за Майкъл Фарадей. Майкъл Фарадей, той е известен английски учен. Между другото бил е дълбоко вярващ, протестант, също както Исак Нютон, който също е учен физик. Той е живял около 200 години, или да не казвам точно колко време е живял, но мисля, че около 1600 някоя година беше Нютон, който също така е бил вярващ. И по негово време електрическият ток е бил познат само на учените. Нали? Хората са виждали единствено светкавици, но едва ли са осъзнавали, че това е електрически ток, кой да обясни. Да кажа нещо за самия Майкъл Фарадей. Той е роден 1791 година и умира 1867 година.
Произхожда от много бедно семейство. Не е имал тази възможност да учи нормално училище, но в началото, като така момче е раздавал вестници, после е започнал работа в фабрика, където са имало книговезница, нали, подвързване на книги. Тогава всичко е ставало ръчно. И той има така голямо ученолюбие. По това време не е имало интернет, телефони като сега. Нещата, нали, ако някой иска да научи нещо, че с книги е ставало. И малко когато вече е бил по-израснал момче, той е посещавал лекции на учени. Обичал да слуша това нещо. Това му било интересно. Свърза с един учен, Хъмфри Дейви, който, така да се каже, го взема под крилото си. Вижда, че това момче е изключително надарено. И така постепенно Майкъл Фарадей навлиза в научните среди. Разбира се, този учен Хъмфри Дейви е ходил така из Европа. Тогава така е ставало обмена на информация, не както днешно време по интернет, чрез срещи на живо, на разни такива научни конференции. И това е било много полезно и за Майкъл Фарадей. Той впоследствие става предворен учен, нали, учен към Кралския университет. През целия си живот той е направил около 30 000 експеримента. 30 000 експеримента. Просто има така голямо желание да открива природните закони, които Бог ни е дал. Сега ще кажа някои понятия, които за човек, който не е електротехник или така в тази насока, може да са неразбираеми, но ще се опитам да ги кажа максимално на популярен език. Когато той е бил на около 40 годишна възраст, открива така електромагнитната индукция. Какво означава това? По това време единствен източник на ток, който са имали, не е единствен източник, но някои такива източники, които са били, така да се каже, слаби източници или само за момента може да направиш някакъв ток. Имали се химически източници на ток. Това, което не е познато от учебници по химия, с серна киселина, с олово и така нататък. И това, което са забелязали, е, че когато по един проводник, електрически проводник, се пусне електрически ток, магнитната стрелка се отклонява. И те са разбирали, че всъщност, когато тече ток по един електрически проводник, около него се образува магнитно поле. И това, което си е казвал Майкъл Фарадей, ето, имаме електрически проводник, по който тече ток и се получава магнитно поле. А не може да стане обратното. Да имаме магнитно поле и да се получи електрически ток. Няма да разказвам надълго неговата история, това не е курс по електротехника. Всичко нещо не искам да се вадим духовни поуки, нали? Той 15 години е търсил решение. 15 години хората са го виждали с магнит, с електрически проводници, с такива бобини, нали? Както бобина имаме бобина с конец за шиене, така има бобини с електрически проводник, нали? Който е изолиран, да не става късо съединение между отделните наливки. И той е правил най-различни експерименти. Електрическа бобина, магнит. И търсил начин да се получи. Е казал, няма начин да не е възможно обратното нещо. След като имаме електрически ток, се получава магнитното поле, трябва да е възможно обратното. От магнитно поле да получим електрически ток. И веднъж, както се правят различните експерименти, правил там някакъв опит с някаква бобина и магнит, той преди всичко закрепва и след това връзва към уреда за измерване, да ще се получи ток. Не се получавало. Обаче веднъж бобината или магнита не са били закрепени стабилно и тя пропаднала. И в момента, в който пропаднала, да речем, че магнита е пропаднал, изведнъж стрелката на измервателно уред е трепнала. И той казал, и продължил да движи магнита.
видял, че стрелката мърда. И открил, че за да се получи обратното нещо, трябва да има движение. Нали? Имаме магнит, имаме и електрическа бобина, но или магнита трябва да се движи, когато са близо една друга, или бобината да се движи, но трябва да има движение, за да може в този електрически проводник да се индуцира електрически ток. Между другото, Майкъл Фарадей не се интересува от практическото приложение на това нещо. Той се интересува само от научната страна. Но това дава тласък на, така да се каже, съвременен начин на живот. Нали, от тогава започва. Нали, последствие той прави първи електрически мотор, нали, макар и примитивен. И последствие разни други учени, инженери използват неговите открития. Това е основата, да речем, да има електричество навсякъде. Защото по този начин да работят генераторите на ток. Аз като ученик, имайки тези знания, защото мен също беше ми интересна физика, тези знания ги има така още от ученическите години, съм разглобявал динамо колело. Да видя какво има вътре, нали, както всяко момче така се интересува от такива неща. И да, видях. Вътре има една бобина, нали, с електрически проводник, имаше магнит. Магнитът се върти, който се нарича ротор, нали, въртящата част. И когато въртим гумите на колелото, задвижва се този магнит и в тази бобина се образува електрически ток и лампичката на колелото свети. По този начин вече хората правят големи генератори, нали, които са задвижени, да речем, от водна струя, нали, това са водно-електрическите централи, или пък горят въглища, нали, образува са парни турбини, които пак задвижват тези грамадни електрически генератори и по този начин тогава се поставя началото на, така да се каже, промишлената ера, на индустрията. В днешно време вече има електрически панели, нали, това пак на друг принцип, но пак има движение. Има движение от Слънцето, които достигат тези полупроводници и там вече съвсем друг принцип. Но казах, че това не е курс по електротехника. Искаме да се извадим духовни поуки. Какво беше откритието на Майкъл Фарадей? Той си е правил различни експерименти с магнит, електрическа бобина, но ток се получава едва когато има движение. Това е неговото откритие. Трябва да има движение. И сега да се пренесем в духовната сфера и да отворим библиите си на Яков 4 глава. Книгата Яков от Новия Завет. И там 4 глава, 8 стих. Приближавайте се при Бога и ще се приближава и Той при вас. Измивайте ръцете си, вие грешни, и очиствайте сърцата си, вие колебливи. Говори ли този стих за движение? Да, говори ни. Приближавайте се при Бога. И ще се приближава и Той при вас. Колкото повече се приближаваме към Бога, толкова повече и Той се приближава до нас. Това е една закономерност. И да, много вярващи правят тези стъпки. Бог ги е вдъхновил да го потърсят. И те го търсят. И започват, нали, на такова общуване с Бог. Интересуват се да потърсят Библията. Започват да се молят на Бог. Но тук има ли ограничение да се приближаваме до Бог? Да стигнем до някъде и след това да спрем? В книгата Откровение и там 3 глава от 14 стих надолу, ето какво четем. До ангела на Лаодикийската църква пиши: това казва Амин, верният и истински свидетел,
начинател на всичко, което Бог е създал. Знае делата ти, че не си студен, нито топъл. Дано да беше ти студен или топъл. Така, понеже си хладък, нито топъл, нито студен, ще ти повърна из устата си. Понеже казваш, богат съм, забогатях и нямам нужда от нищо, а не знаеш, че си нещастен, сиромах, сляп и гол. То съветвам те да купиш от мене злато, пречистено с огън, за да се обогатиш, и бели дрехи, за да се облечеш, та да се не види срамотата на твоята голота, и колурии, за да помажеш очите си, та да виждаш. Ония, които любя, аз ги изобличавам и наказвам. Затова бъди ревностен да се покаеш. Ето, стоя на вратата и хлопам. Ако чуе някой гласа ми и отвори вратата, ще вляза при него и ще вечерям с него и той с мене. И така, това е посланието към Лаодикийската църква, което ни е много добре познато. И се казваме какво ново ще научим от тук. Новото е връзка с темата, която сега разглеждаме. Докъде стигат тези вярващи? Стига до някъде. Хладък. И след това какво се казва? Богат съм, забогатях и нямам нужда от нищо. Имат си някакво познание на Библията, имат си определена връзка с Бог и стигат до там. И спират. И Бог им казва, това не е достатъчно. Трябва да продължиш още. Трябва да има още движение. Така че Бог желае ние постоянно да сме в движение към Него, да не сме статични християни. Много християни стигат до там, до определен етап и спират да се развиват. Софония, 2 глава, 3 стих. Ето какво четем. Търсете Господа, всички кротки на земята, които извършвате съдбите му. Търсете правда, търсете кротост. Не ли бъдете покрити в деня на гнева Господен. Тук сме призовани към активност. Търсете Господа. Не спирайте да го търсите. Да не се успокояваме с това. И след това не се каза и от какво ще бъдем предпазени. Търсете правда, търсете кротост, не ли бъдете покрити в деня на гнева Господен. Когато гледаме всичко какво се случва около нас, да, Бог е отворил вратата, нали, и както четаме преди малко, ето стоя на вратата и хлопам. Ако някой отвори вратата, ще вляза при него и ще вечерям с него. И той с мене. Ще има един приятелски разговор с Бог. Но, със съжаление, повечето хора не търсят Бога, а търсят начини как да предизвикат Бога чрез свършене на грях, чрез свършене на беззакония. И затова и се казва да търсим Бога, защото по този начин ще бъдем покрити в деня на гнева Господен. Нека да прочетем писаното в Езекил 18 глава и там от 30 стих надолу. Затова доме Израилев, аз ще ви съдя всеки според постъпките ви, казва Господ. Покайте се и обърнете се от всичките си престъпления, та да не ви погуби беззаконието. Отхвърете от себе си всичките престъпления, с които беззаконствахте, и направете си ново сърце и нов дух. Защо да умрете, доме Израилев? Понеже аз не благоволя смъртта на оня, който умира, казва Господ Йехова. Затова върнете се и живейте. Бог ни умолява. Бог казва, аз не благоволя смъртта на онзи, който загива. Да живееш според Словото Божие. В Евангелие от Матей и там 4 глава, 4 стих, когато Исус беше в пустинята и дявол отиде да го изкушава, какво отговори той на Сатана? Писано е, не само с хляб ще живее човек, но със всяко слово, което излиза от Божите
уста. Две неща. Храна физическа, но и храна духовна. И казвам, че човек ще живее с всяко слово, което излиза от Божите уста. Има ли слова, които не са от Бога? Има. Дявола също говореше определени думи. Дали дявола говори на нас? Да. И Бог ни говори, и Сатана ни говори. Нека да отворим на Евангелие от Йоан 15 глава. И тук четем една притча, която Исус каза на своите слушатели, казва и на нас. Аз съм истинската лоза и Отец ми е земеделецът. Всяка пръчка в мене, която не дава плод, той я отрязва и всяка, що дава плод, очистия, за да дава повече плод. Сега по това време на годината, тази операция не е позната. Точно сега, а пък вече някои хора вече са го направили, се подрязват лозите. Така че, когато се сблъскаме в нашото ежедневие, видим лози, или човек, който реже лозата, нека се спомним за тези думи. Вие сте вече чисти, четем по-надолу, чрез учението, което ви говорих. Прибъдвайте в мене и аз във вас. Както пръчката не може да даде плод от само себе си, ако не остане на лозата, така и вие не можете, ако не прибъдете в мене. Аз съм лозата, вие сте пръчките. Който прибъдва в мене и аз в него, той дава много плод, защото отделени от мене не можете да сторите нищо. Ако някой не прибъдва в мене, той бива изхвърлен навън като пръчка и изсъхва. И събират ги, да ги хвърлят в огъня и те изгарят. Ако прибъдете в мене и думите ми прибъдат във вас, искате каквото и да желаете и ще ви бъде. В това се прославя Отец ми, да принасяте много плод и така ще бъдете мои ученици. Колко тясно са свързани пръчките с лозата. И жизнен сок тече от лозата към пръчките и впоследствие те дават плод. Има някои пръчки, които се получава прекъсване на тази връзка. Към тях представа да тече сок от лозата и те изсъхват. И такава трябва да бъде нашата връзка, за да не изсъхнем. Ние постоянно трябва да сме свързани с Бог, да черпим сок от Него. И как става това свързване? В 7 стих четем: ако прибъдете в мене и думите ми прибъдат във вас, искате каквото и да желаете и ще ви бъде. Какво тече от Бог към нас? Не е нещо физическо, а нещо духовно. Неговите думи. Той казва: ако прибъдете в мене и думите ми прибъдват във вас. Какво означава Божите думи да прибъдват в нас? Да живеем според тях. Примерно 10 Божи заповеди. Четем Изход 20 глава. От първия стих надолу. Тогава Бог изговори всички тия думи, като каза: аз съм Йехова твоя Бог, който те изведох из египетската земя, из дома на робството. Да нямаш други богове, освен мене. Това е първата заповед. Втората. Не си прави кумир или каквото да било подобие на нещо, което на небето горе, на земята долу или в водата под земята. Да не им се кланиш, нито да им служиш. Защото аз, Господ твой Бог, съм ревнив, който въздавам беззаконието на бащите върху чедата до 3-то и 4-то поколение на уния, които ме мразят, а показвам милости към 1000 поколения на уния, които ме любят и пазят моите заповеди. Третата заповед. Не изговаряй на празно името на Господа твоя Бог, защото Бог няма да счита безгрешен онзи, който изговаря на празно името му.
Четвъртата. Помни съботния ден, за да го освещаваш. 6 дни да работиш и в тях да вършиш всички си дела. А на 7-я ден, който е събота на Господа твоя Бог, да не вършиш никаква работа. Ни ти, ни синът ти, ни дъщеря ти, ни слугата ти, ни слугината ти, нито добитъкът ти, нито чужденецът, който е отвътре вратите ти. Защото в 6 дни Господ направи небето и земята, морето и всичко, що има в тях, а на 7-я ден си почина. Затова Господ благослови съботния ден и го освети. Петата заповед. Почитай баща си и майка си, за да се продължат дните ти на земята, която ти дава Господ, твоя Бог. Шестата. Не убивай. Седмата. Не прелюбодействай. Осмата. Не кради. Деветата. Не свидетелствай лъжливо против ближния си. Десетата. Не пожелавай къщата на ближния си. Не пожелавай жената на ближния си, нито слугата му, нито слугинята му, нито вола му, нито осела му, нито какво да е нещо, което е на ближния ти. 10 Божи заповеди. Христос казва: и ако думите ми прибъдват в вас. Как ще да изглежда този свят, ако примерно 10 Божи заповеди прибъдваха във всички хора? Нямаше да има заключени врати. Защото никой нямаше да краде. Нямаше да има съдилища. Защото нямаше да има измами. Нямаше да има убийства. Колко по-различен би бил този свят, ако всички хора спазваха всичките Божии заповеди. Има и закони на здравето. И как да стане така, че да ни спираме до някъде? Как да стане така, че това да има продължение? Словото Божие да пребъдва в нас и да пребъдва, да не спираме. Защото това е характерно за вярващите на последното време. Започват, стигат до нахладко състояние и не продължават. Защо? Защото, освен божествено влияние, знаем, че на земята има и Сатана. И във връзка с това, ще дам още един пример от електротехниката, на базата на това, което казваме до тук. Казах ви, че като ученик съм разгледал динамо на колело, за да видя, че вътре има една бобина, електрически проводник и един магнит. И когато това динамо не се върти, няма ток, няма движение, няма ток. Обаче, знаейки този принцип, че електрически ток се получава само ако имаме тези две неща, магнитно поле и бобина от електрически проводник, ще се получи ток. Може да срещнем някакъв генератор на ток, който даже може да бъде много голям, да вземем някакъв метален предмет, докосваме го, няма магнит, няма магнитно поле, а пък казва, че е генератор. Как ще стане това нещо? Да, има такива генератори, които обаче магнита става по време на задвижване, когато се задвижи. Освен магнити, има и електромагнити. Примерно, взимаме един пирон, пробваме го, докосваме го с друго желязо, друг метал, не е магнит. Обаче, ако около този пирон навием електрически проводник и го свържем към една батерийка, този пирон става магнит, електромагнит. Започва да, понеже има електрическо поле около него. И така в един такъв голям генератор, който установяваме, че вътре няма магнит, също има съвсем слабо магнитно поленце. Там, металната част от този генератор. И когато започне този генератор да се задвижва от, да речем, от водна турбина, това съвсем слабо електрическо поленце поражда малък електрически ток. Обаче този малък електрически ток поражда още по-силно магнитно поле. Това още по-силно магнитно поле поражда още повече ток. И тогава, когато този генератор се завърти съвсем на бързи обороти, на които е предназначен да работи,
той вече е пълноценен генератор и започва да произвежда ток, който е в състояние да захрани примерно цял квартал или цял град, зависи от неговата мощност. Духовната полука каква е? Ако ние решим, както Даниил реши в сърцето си, ако ние решим да живеем според всяко Слово Божие, ако решим Божие думи да пребъдва в нас, вие улавили сте в моменти, в които Божието Слово не пребъдва в вас. Знаете кое е правилното, обаче въпреки това, не вършите това, което е правилното, а вършите точно обратното. Но тогава нека вземем въпроса. А има ли неща, които може да вършим? В смисъл, по отношение на това, което Бог одобрява. С нещо мъничко. Нали? Пример, който дадах тук, това е един лавинообразен процес. И точно от това се страхува Сатана. Вярващите да не би да се свържат с Бог до толкова много, нали, че да се превърнат в една сила. Защото силата не е от нас. Силата е от Бога. И трябва да кажа, че Сатана е майстор в това отношение. Ето защо е хладкото състояние между вярващите. Започнат, търсят Бога, стигат до някъде и изведнъж Сатана полага всякакви усилия този процес да спре. Но това става с съгласието на човека. Ако човек желае да продължи да търси Бога и не просто да го търси, а да живее според неговите слова. Ако малкото нещо, което може да го направим, ние не го правим. Знаем, че Бог казва, така прави, така постъпвай, но ние не го правим. Как ще правим нещо повече, което Бог очаква от нас? Процесът спира. Да дам пример. Най-лесният пример е с захарта. Нещо време масово се тръби, нали, че захарта не е полезна. И сега казват, нали, понякога, ако вземеш нещо малко, не е толкова страшно, нали. Обаче, ако редовно си употребяваш захарни изделия, да речем като вафлички и така нататък, какво става? Казва се, че захарта е наркотик. Човек се пристрастява към нея. И ако ти желаеш да живееш според Словото Божие и ти си казваш, Господи, тази захар, тя разрушава моето здраве. Ти си ми казал, че моето тяло е храм на Святия Дух. Аз като правя това нещо, разрушавам здравето си. Господи, аз желая да пребъдвам в Теб. Твоите думи да пребъдват в мен. И следващия път, когато посегна към нещо захарно, примерно вафличка, си спомням за това, което ми каза Бог. Твоето тяло е храм на Святия Дух. Не посягай към това. И тогава Божие думи ще пребъдва в мен. И това нещо става постепенно. Става като една лавина. Когато човек реши, когато желае вътрешно, защото всички ние сме започнали с голям ентусиазъм като вярващи. Стигнали сме до някъде и спираме. Не можем да запазим златната среда. Както Лаодикия са хладък. Човек се движи или, както се казва, напред и нагоре, или слиза обратно надолу. Когато Словото Божие пребъдва в нас, тази връзка с Бог се задълбочава, но ако сме стигнали до някъде и спрем, нещата се влошават. Нека да обърнем внимание върху това нещо. И връзка с това ще прочета един цитат от Духа на пророчеството. От книгата Живота на Исус или Копнежа на вековете, както е позната още. Това е мисля, че във 2 глава от тази книга, съвсем в началото. Чрез езичеството Сатана бе отклонил от векове хората от Бога. Но големи си триумф спечели, когато изврати вярата на Израел. Като служеха и се покланяха на собствените си представи, езичниците изгубиха знанието за Бога и изпаднаха все повече и повече в поквара. Така стана и с Израел. Принципът, че човек може сам да спаси себе си чрез собствените си дела,
стоеше в основата на всяка езическа религия, но той стана принцип и на еврейската религия. Тук става дума за времето, когато Христос беше на земята. Това време преди около 2000 години. Какво е било състоянието тогава с Божия народ, с Израел? Израел, които имаха Стария завет на Библията, които имаха най-голямо познание за Бог, повече от всички други народи, които бяха около тях. Принципът, връща малко назад, че човек може сам да спаси себе си чрез собствените си дела, стоеше в основата на всяка езическа религия. Но той стана принцип и на еврейската религия. Сатана го присъди в нея. И където се спазваше, хората нямаха бариера против греха. Вестта за спасението се предава от човеци на човеци. Но евреите се опитаха да придобият монопол върху истината, която е вечен живот. Те бяха складирали живата манна и тя се развали. Религията, която опитваха да запазят за себе си, стана престъпление. Те ограбиха Бога, отнемайки Неговата слава, измамиха света с фалшиво Евангелие. Отказаха да се посветят на Бога за спасението на света и станаха на служители на Сатана за унищожаването на този свят. Интересно. Хората, от които се очаква да бъдат за спасение на света, стават причина за неговото погубване. Народът, който Бог бе призовал да бъде стълб и основа на истината, стана представител на Сатана. Вършише делата, които той желаеше да върши, като представяше фалшиво Божия характер и стана причина светът да вижда в Бога тиранин. Самите свещеници, които служаха в храма, престанаха да разберат значението на своята служба. Те вече не виждаха същността на символите. Представяйки жертвоприношенията, те бяха като актьори, играещи в пиеса. Постановленията, които Бог бе дал, заслепиха ума и закоравиха сърцата им. Бог вече нищо не можеше да стори за хората чрез тях. Цялата система трябваше да бъде отстранена. Измамата на греха бе достигнала върха си. Всички средства за покваряване на човешките души бяха пуснати в действие. И това е било преди 2000 години. Още нещо това изречение. Измамата на греха бе достигнала върха си. Всички средства за покваряване на човешките души бяха пуснати в действие. А какво да кажем днес? Доколко в днешно време грехът е напреднал? Като гледаше света, Божия син видя страдание и нищета. Това беше по времето, когато Христос беше на земята като човек. Той съжаляваше, че хората бяха станали жертви на сатанинската жестокост. Гледаше със съчувствие покварените, убиваните и погубените. Те си бяха избрали управител, който ги бе привързал с вериги към колесницата си като пленници. Объркани и измамени, те се движеха в мрачна процесия към вечна погибел, към смърт, в която няма надежда за живот, към нощ, след която не иде зора. Сатанинските представители бяха въплатени в човеци. И тук се спомня за един сън, който Бог дава на сестра Вайт. Тя казва: видях целия свят натоварен на един влак. Този влак се движеше с шеметна скорост към една пропаст. От време на време влака спираше и някои хора слизаха от него. Разберете, че това са хора, които са избрали да бъдат спасени. И когато тези хора слизаха, кондуктора правеше всичко възможно на тези хора да бъдат усмивани, присмивани. Така че други хора да не избират да бъдат в тяхната позиция, да слизат от този влак. Телата на човешки същества, създадени да бъдат храм, в който да обитава Бог, бяха станали обиталище на демони.
чувствата, нервите, страстите и органите на човека бяха впрегнати от свръхестествени сили за задоволяване на най-отвратителни похоти. Върху човешките лица бе белязан самия печат на демоните. Лицата им отразяваха легиона на злините, от които бяха обхванати. Такава бе гледката, която се откри пред погледа на изкупителя на света. Каква картина видяха очите на безкрайната чистота! Грехът бе станал наука, а порокът и осветена част от религията. Бунтът бе пуснал дълбоки корени в сърцата и враждебността на човека към небето бе станала още по-буйна. Тогава, как е днес? На Вселената бе показано, че без Бога човечеството не можеше да си помогне. Нов елемент на живот и сила трябваше да му бъде даден от този, който сътвори света. И така, ние не можем да пазим златната среда. Или се движим към Бога и позволяваме всички Негови слова да пребъдва в нас, или спираме до някъде и започва обратния процес, защото сме спрели до някъде. А Бог не желая това. Бог желая да ни даде много повече, отколкото ние желаем или искаме. И така, Бог нещо време ни призовава. Бог ни казва, ако моите думи пребъдват във вас, искате каквото да желаете. Между другото съм задал въпрос, какво означава това искате каквото да желаете? Тогава преди години си казвах, когато ги четах за първо тези думи, казах си, някой може да поиска, примерно, шестица от тотото. Защото тук се казва, искате каквото да желаете. Но условието е, ако моите думи пребъдва във вас, ако Божие думи пребъдва в нас, какво означава това? Неговият живот ще живее в нас. Ние няма да искаме такива неща. Нали? Какво означава да пребъдват Божие думи в нас? В Евангелие от Йоан и там първа глава, от първия стих, ето какво четем. В началото бе Словото, и Словото беше у Бога, и Словото бе Бог. То в начало беше у Бога. Всичко това, че с Него стана и без Него не е станало нищо от това, което е станало. В Него бе животът и животът бе светлина на човеците. И светлината свети в тъмнината, а тъмнината я не схвана. Как е наречен Христос? Словото. Словото. В началото беше Словото, и Словото беше у Бога, и Словото беше Бог. Какво означава Неговите думи да пребъдват в нас? Означава самия Христос да пребъдва в нас. Когато ние се избираме да живеем според всяко слово, което излиза от Божите уста, ние позволяваме Христос да живее в нас. И нещо, към което ни призовава Словото Божие, и с това ще приключим. Ефесяните, 6 глава, 10 и 11 стих. Най-после заяквайте в Господа и в силата на Неговото могъщество. Облечете се в Божието си оръжие, за да може да устоите срещу хитростите на дявола. Ето какво сме съветвани. Заяквайте в Господа. Какво означава да заякваш? Някой, който започва да тренира физически упражнения, в началото какъв е? Слаб. Но тренира и заяква. Същия стих, само че друг превод. Това е от протестантски превод 1940 година. Нека прочетем синодалното издание от 1982 година, същия стих. Прочие, братя мои, усилвайте се в Господа и в мощта на силата Му. Заяквайте, усилвайте се. Той започва с нещо малко. Нещо малко, до което последствие пораства. И става като една лавина, от която Сатана се плаши, защото ще го смачка, защото ще го разруши. И Сатана бяга от една такава лавина. Ще дам един пример. Преди години имахме една съседка, даже спомням, че тя се казваше баба Руска.
мисля, че вече не е между живите. Питам я, бабо Руски, ти знаем, че имаш Библия, четеш ли я? Тя вика ми, не мога, бабе, не мога да виждам. Питам я, а точно обяд, когато е най-светло времето, можеш ли да четеш тогава? Тя вика, да, мога. Аз казвам, добре, тогава препоръчвам ти всеки ден, точно обяд, да си отделиш поне 10 минути да четеш Библията. И тя послушала този мой съвет. След няколко месеца се срещаме с нея и тя ни каза колко много неща е научила. И тези 10 минути не са само 10 минути. Прерастват в 20 минути, прерастват в половин час, час, защото Словото Божие увлича. Започва с нещо малко, но виждаш, че това е живо слово, че това е нещо истинско и ти отиваш в друга атмосфера. При няколко седмици, пак имаме такъв случай, 90 годишна жена, сестра Елена от Любено Махала, тя точно това също не се оплака. Вика, оплаква се от зрението, вика, много трудно чета. Обаче има Библия, която цялата е намачка, личи се, че чете много. Как е при нас? Имаме тази свобода. Никой не ни преследва. Имаме Библии на телефоните си, навсякъде имаме Библии. Тук може да е няколко превода. Дали четем Словото Божие? Дали позволяваме то да ни увлича, да израстваме, да заякваме? Или дните си минават и ни приличат някои други неща? Дали тази лавина ще се получи в нас? Или ще позволи на Сатана да стигнем до някъде и да бъде прекратен този процес? Нека да прочетем още веднъж с това да приключим Евангелие от Йоан, там 15 глава, 7 стих. Ако пребъдете в мене и словата ми пребъдат в вас, то каквото и да пожелаете, искайте и ще ви бъде. Ако думите ми пребъдват в вас. Нека да позволим на Словото Божие да пребъдва в нас. И обещавам със сигурност, че това ще бъде един лавинообразен процес, ако жадуваме за него. И нека наистина Словото Божие да пребъдва в нас. Амин.